Добро утро отново. Ало, измамници атакуват земеделските производители. Оказва се, че има нова схема в телефонните измами, като апаши се представят за служители на Държавен фонд земеделие. И казват, платени регистрации можем да ви направим, но тези платени регистрации, които искат да направят, са всъщност напълно безплатни. Въобще не трябва да се плаща за тях. Колко са измамените, колко хора са се вързали. С повече информация Кристиян Попов ще включим сега. Добро утро, Кристи. Добро утро, намираме се пред сградата на Държавният фонд земеделие. Тук на горещия телефон на агенцията е получен сигналът за АО измамниците. При нас е господин Димитър Димитров, директор дирекция противодействие на измамите. Господин Димитров, разкажете ни повече за тази нова вид измама. Първо добро утро на вас и на вашите събеседници. При нас е постъпил на телефонна линия, горещ телефон, сигнал от лице, което ни предлага информацията, че се разпространява схема от АО измамници, които се представят за служители на фонд земеделие и съобщават на лицето, че е прекратена служебна регистрацията му като земеделски производител, като за възобновяване на регистрацията изискват на преференциална цена по куриер, след като получи документи, да предостави сумата от 100-120 лева. По принцип това нещо платено ли е? Това е безплатна услуга. Говоря за регистрацията на земеделските производители и няма как самата регистрация да бъде служебно нито прекъсната, нито заличена. Какви данни попълват те в тези фалшиви документи реално? Ами, обикновено при самата това, което искат АО измамниците, е да попълнят личните си данни земеделските производители, така че вероятно да могат да по-нататък да спекулират с тях. На територията на страната ли само се развива тази измама? Знаете ли за колко случаи става въпрос? Къде се разпространява? В кои части на страната? За сега случая, който ни е известен, е само един на територията на страната и разбира се, че се борави с страховете на нашите кандидати или бенефициери, защото по-големият проблем всъщност за нас е това, че под въздействие на страха нашите кандидати или бенефициери биха предприели такава стъпка. Самата регистрация... Какъв е реда за регистрация? Регистрацията се извършва от поделението на Министерството на земеделието, храните и горите безплатно, както вече уточнихме. Може ли да стане дистанционно, както обещават АО измамниците? Няма как да стане. Става лично или чрез упълномощено лице, като се внесат определен набор от документи за осъществяване на самата регистрация. Къде могат да подават хората сигнали, ако попаднат на такъв вид измама? Освен при нас във фонда, както вече е ясно, че могат да подадат сигнал включително и по телефонен път, по електронен, също така и при във всички поделения на МВР. Ние заедно с колегите от МВР работим активно по пресичането на тая схема, така че сме амбицирани да внесем необходимото спокойствие в нашите земеделски производители и те да могат да се занимават с основната си дейност. Функцията все пак на фонда е да подпомага земеделските производители и да им доставя спокойствие за това да извършват тази дейност активно. Какви биха били последствията за един производител, ако той не се регистрира? Всъщност той си мисли, че се е регистрирал, но реално не се е регистрирал. Проблема за земеделския производител по отношение на регистрацията, както вече обясних, това да се работи с страховете на нашите хора, е логично за АО измамниците, но не е добре нито за фонда, нито за тях. Защото самата регистрация на земеделския производител позволява земеделския производител да получава безплатни услуги от страна на фонд земеделие или поделенията на Министерството на земеделието, храните и горите, както и да участва в подпомагане
по европейските фондове, чрез Държавен фонд земеделие, по отделните схеми и мерки и, подпомагане от националния бюджет, като се получава държавна помощ, отново осъществено чрез Държавен фонд земеделие. Освен това, земеделският производител с регистрацията си има възможност да участва в, при продажбата на собствената си продукция. Тази регистрация се изисква от контролните органи при техни проверки и е задължителен реквизит, който се попълва в, при извършване на самата проверка. Следователно, земеделският производител може да бъде и глобен за това, че няма регистрация. Не бих посочил това, по-скоро той няма да получи подпомагане. Разбрахте, колеги, за новата АО измама. Нека бъдат производителите, земеделските, по-внимателни и ако получат такова обаждане, да се обаждат на горещия телефон на агенцията. Благодарим ти. След малко продължаваме с още теми.